Да напишеш, айде, че я си... Айде, в селфито. Умопомрачително красива. Дай си, кажи си нещо. Да, сега ще напиша отдолу, че сме умопомрачително красиви. А през това време и на Чочева... Опасно, опасно, извинявам се, да. Опасно красиви. А през това време, ето го селфата, то стана, между другото. Яко е. А през това време Ина Чочева, която явно доста е поработила днес репортера, ще си говори с Мекс. Точно за селфитата и за това дали жената трябва да се справя сама в живота. Правим много успешен проект Insta Queen. Там много са съвети даваше. Сега и аз ще те помоля за няколко такива. Как наистина, ако владееш да правиш селфи, можеш да успееш в живота? Всъщност формата не учи буквално момичетата как да правят селфита, но той ги въвежда в един свят, от който те изключително много се интересуват. Това е света на известността. И ги учи как от снимките, които правят в Инстаграм, как от тяхната популярност да започнат да изкарват пари. До сега, за съжаление, доста 10-12 от предните години, тук специално в България, популярността много често се свързваше с млади момичета, които продават телата и емоциите си на богати мъже за пари. И по този начин те могат да се позволят да имат скъпи коли, да ходят на екскурзии. Сега тези момичета могат да правят същото нещо, но със свои собствени пари. Разбира се, сега това не означава, че момичетата не трябва да учат, че не трябва да стават лекари, че не трябва да се занимават и с други от така наречените по-сериозни професии. Ако видяхме нещо от този сезон, то е, че той направи тези 5 момичета тотални Инстаграм звезди. Иначе те имат повече лайкове от мен в Инстаграм в момента. Започваме вече подготовка за втория сезон на Insta Queen. Изключително много се вълнуваме и сме вдигнали толкова много летвата. Искани са хората, които дойдат на кастинг тази година, да са наясно какво искат да правят с популярността си, за да не остане тя похабена. Искани са да имат много индивидуалност и в визията си, и в начина си на изразяване, и в нещата, които правят, и най-важното, искани са да имат съдържание. Очаквам от теб бързи съвети за това каква трябва да бъде правилната снимка в Инстаграм, понеже аз имам там да наваксам доста. Най-важното нещо е светлината. И после другото много важно нещо е какво ще напишеш под снимка. Сега целите снимки са много по-актуални, ако мога да използвам тази дума, отколкото селфитата. Нека си хората вече не искат да видят просто едно лице. Хората искат да видят целият ти лайфстайл. Има една такава тенденция, че хората много повече харесват снимки от личния ти живот, когато ти им споделяш твоите собствени емоции. А да стане сега сериозно, да ни изглеждаме. Съвсем наскоро се върна от Дубай. По снимките ти си личи, че не си била сама там. Ще издадеш ли с кого беше? Къде по снимките? Инче, аз на всички снимки съм сама. Бях с приятели, бях с мъжа в живота ми. Не бях ходила в пустинята, толкова много ми хареса. За пръв път се чувствам спокойна и не търсеща още нещо. Всичко ми е на точното място, с точния човек. И ми е много хубаво. Смяташ ли, че наистина жената трябва да умее да прави всичко и сама? Например, трябва ли жената да може да сменя сама гумата на колата си? Аз сега се замислям, че преди хората, особено мъжете в живота ми, сигурно са изпитвали чувството, че те за какво са там, като аз абсолютно всичко правя сама, като аз съм все можеща, всичко управяща се. Наистина виждам, че има неща, които са си чисто мъжки и няма нужда ние да тръгваме да се нагъргваме с тях. Мисля си, че една жена трябва да умее да се справя с колкото може повече неща в живота си сама, особено когато става въпрос по отношение на работата, но когато има някой до нея, който да може да й помогне, просто да му позволява да се грижи за нея. Да, това е точно така, поне втората тема, която тя заложи, че жената трябва да умее да се справя с доста неща и вече когато има мъж до нея, тогава той да я глези като машина или да върши нещата вместо нея. Но предполагам, че за вас е по-интересна темата с селфитата. Виждам, особено за Яна много. Той се опита да си направи току-що. Ми е по-интересно, защото аз отказвам да бъда съвременен човек и ползвам от тези старите Nokia с фенерчета. Без смартфон е трудно селфито малко. Да. На мен ми е по-интересно именно това, което тя прави с този формат, защото за мен изкуството да изкарваш пари е изкуство не е по-маловажно от всяко друго. И очевидно, с напредването на тези технологии се създава една ниша за дигитален маркетинг, която ще става все по-голяма. Казвам го и от гледната точка на рекламист. Но този формат много ми напомня на всеки друг телевизионен формат за пеене, танцуване и прочие. Той произвежда едни еднодневни звезди, като ги учи на ефтини трикове за привличане на вниманието.
тя самата каза за съдържанието, че хората много повече се вълнуват не от това, че ще видят едно лице снимано отблизо, а от това, което ще прочетат. И именно проблема със съдържанието е нещо, което мен ме вълнува, защото аз в моя нюсфийд във Фейсбук съм си оставил единствено хора, които имат какво да кажат. Това с селфитата мен не ме трогва толкова. Това не ми изтри. Аман. А иначе относно смяната на гума, онзи ден ми се случи, слязах в гаража, една дама беше с дъщеря си, вероятно с зеци и се суетяха много, запретнах ръкави, за 7 минути по-норматив, панахме, развихме, сменихме всичко. Което зетя цъкаше отстрани, викаше брей или не. Ама това ми донесе изключителен дивиденд, Петя беше там и тя погледна на мене като на някакъв алфа мъжки, който с всяка ситуация може да се справи. За което съм благодарен на баща ми, той още на 6-7 годиш ме беше научил с смяната на гумите. Това е едно от нея неща, с които винаги мога блеснеш. Аз за мен си мисля, че днес мъжете, още видели жена трябва да знае да смени гума, но днес мъжете знаят все по-малко мъжки неща. Да вършат такива имаме. Е, мъжка не мога да сменят. Абсолютно, за съжаление. Но понеже говорихме за Инстаграм и ти каза за изкуството за изкарване на пари, тук ти май можеш да ни кажеш много неща. Съвсем накратко, защо Инстаграм се превръща в такъв бизнес и защо всъщност тези селфите, устнички, така в край на краища могат да ти донесат и пари. Защото може, да, аз съм с много смесени чувства към това нещо, защото хората, които изкарват пари по този начин, са хора, които дават съвети, някакъв тип съвети, дали за стил или за красота, или в случая аз обичам да говоря за филми и сериали и да забавлявам, да съм комедиант. И в някакъв момент, когато имаш много последователи, има някакви марки, които ти дават пари да рекламираш. В случая това е страхотно, защото ти имаш свобода да правиш каквото обичаш и да получаваш някакъв средства за това и да ти бъде работа. Ти говориш друго, ти все пак там генерираш някакво съдържание. Говорят, има безкрайно много момичета в интернет, които просто се снимат красиви. Да, но другата е гледна точка. Изкарват пари от това. Значи, аз съм сред хората, казвам ви съвсем честно, аз не знам как се прави селфи. Аз в живота си никога не съм си направила селфи. Не мога, не искам, не си нямам такава потребност. Имам чувство, че това е някакъв безумен начин да демонстрираш и да показваш всяка своя крачка, всяка своя стъпка. Не смятам, че става дума за поколенчески проблем, защото хора на какви ли не възрасти си правят селфита. Това значи ти във всеки момент... В смисъл, аз това не мога да разбера. Ева може да ми каже, защото тя много прави. Защо във всеки момент показваш къде си и какво правиш? Аз ги правя за мен повечето. Не ги показвам никъде. А ти не ги пускаш, така ли? Но... не разбирам защо трябва да се... Изобщо това нещо, защо тогава трябва да се коментира, тъй като това не е нещо важно и нещо, което... Защото говорим за изкарването на пари. И тук сега ще ти дам да продължиш за този тип в Инстаграм, който не генерира тези момичета и момчета никакво съдържание. И въпреки всичко това им носи пари, такъв тип може би ще е Нора и нека да е успешна и да изкарва добри пари. Но тя, колко последователи има Нора Неткова, можеш да погледнеш. И тя най-вероятно ще трупа все повече и повече. И марки, които са свързани с дрехи, с разкрасяване, виждат, че този човек има 200 000 последователи. Ти рекламираш продукта му и това ти носи... Има разлика. Не можеш да знаеш какви са. Не можеш да знаеш. Те забравят проучвания марките и по този начин избират хората. Така ли е, Андрея? Да, правят си, обаче ние в случая няма смисъл да говорим за това. Това са неща, които да. Но, например, аз, Криси, да ти кажа, аз се разбирам и понякога има някои хора, които са ми наистина крайно досадни с постоянното си снимане, обаче то вече зависи какво показваш и по какъв начин. Има хора, които са ми страшно забавни, от които научавам интересни и любопитни неща. Да, просто наистина трябва да отсяваш. Но аз имам чувство, че това се превръща в зависимост. Зависимост и непрекъснато си правиш селфи. Аз искам да кажа, че съм един от най-успешните бюти блогъри и инфлуенсъри в държавата. Ако гледат рекламодатели, давайте ми безплатни неща, давайте ми пари, ще се снимам с тях с най-голямо удоволствие. Какви думички употребяват аз въобще? Инфлуенсъри. Не, в смисъл и включително Фейсбук.
Инстаграм. Фейсбук си е Фейсбук. Как да това за мен е нещо, което не знам. Е, сега дай да му направим по време на рекламата един профил в Инстаграм, да видиш как веднъж бие Нора Неткова. Да. Животни, има животни, които са милионери, защото имат страшно много последователи. Ти само цъках, в какъв свят живеем? Животни, които са милионери? Прасета, които са супер известни. Прасета? Да, прасета, които получават повече от нас всичките взети. Така ли? Моля ти, искам да направим профил на Юлиан. Сега една реклама. Не. Ще почнеш, да, ще видиш. Има едно пари, ще се изкарват. Може и на него да направим профил. Котката ви трябва да има профил. Моля ви, реклама по-бързо чиш. Да, тя се казва Болдолинов.